Когато растях през 90-те години, видеоигрите бяха по-скоро нишово хоби, а сега имам чувството, че почти всеки е геймър под една или друга форма. Днес в Рацио ДНК си говорим за това как игрите могат да разказват истории, а на гости са ни двама професионалисти от тези среди, по-точно от Creative Assembly София. Майя, креатив директор, и Тодор, гейм директор. Проектът се осъществява с подкрепата на столична програма Култура. За да не пропускате нищо от това, което правим, последвайте ни в социалните мрежи. А ако искате да ни подкрепите, можете да го направите на racio.bg/support. Здравейте и добре дошли! Преди да започнем разговора ни по същество, в самото интро ви представих и би ми било интересно да кажете какво означава креатив директор и гейм директор, защото едва ли аз съм единственият човек, който има някаква представа какво е, но някак си би се чувствал по-спокоен, ако има и подробности. Ами, ролята на креатив директора и на гейм директора всъщност доста се препокриват или си приличат по-скоро. В нашия случай креатив директор означава човек, който се занимава с гейм дизайна и с въобще креативната част от разработката на игри на студийно ниво. Т.е. Това означава с всички наши текущи проекти в разработка, докато гейм директора фокусира върху една конкретна игра и може би ще може така да хвърли повече светлина, какво означава. Гейм директорът, той е човек, който дефинира самата игра от самата първоначална идея и след това всячески се опитва да докара до някакъв финален стейт, в който играта ще релизне. Тоест ти си нещо като бащицата на тая игра. Концептуализираш я в самото начало и контролираш работата на екипа, така че да се получи нещо близко до твоята представа. Точно така. Тоест контролирането, то си има различни форми. Нали? Най-общо се опитвам хората от екипа да работят заедно и заедно да го докараме това цялото нещо до края. Окей, звучи супер. След като изясниме той изцяло технически детайл, мисля, че може да си поговорим малко повече за игрите. Мога да се обзаложа, че и тримата сме израснали с видеоигрите. И не само ние, надявам се, че и много от хората, а и съм сигурен, че много от хората, които ни слушат, са от същото поколение. От поколението на предишните геймъри преди мобилните телефони. Нали? Знам, че само мобилните игри са голям хит, но това изобщо да не го отваряме като тема. Кажете малко повече за вас и за игрите, които играете. Това също според мен е готин бекграунд. Тоест, вие самите как започнахте да играете игри и кое ви привлече да всъщност да се озовете в тая индустрия съвсем професионално? Едва ли е случайността? Не бих казал, че случайността. Аз бих казал, че закономерността тук е толкова естествена, колкото гравитацията. За нашето поколение и всички след нас, общо взето, игрите са част от живота. Вече дори мина времето, когато беше интересно да казваме как средната възраст на геймъра в момента е 30 няколко години. Нали? Това означава, че хората, които са почнали да играят игри, когато ние сме били деца, просто не са спирали. И това за мен е нещо, което ще продължава да се случва, нали? От тук нататък. Тоест игрите ще бъдат просто един от големите дялове в забавлението, в ентертеймента. При мен конкретно се случи, нали, легендата е много, много конкретна, защото си така имам травмиращ спомен от това как играя на компютър на баща ми в работата му, каратека, и той ме оставил да играя там. И отишъл някъде по работа и аз нещо е забил и аз съм се така поразплакала малко. Но интересното е, че това травмираща експириенс по никакъв начин не ме е отблъснал от игрите, напротив. Всъщност през целия си живот по един или друг начин съм гравитирала към тях и някак си дълбоко в себе си съм знала, че бих искала, ако мога да се занимавам с игри, да се занимавам с игри. Сега това ми се струваше малко небъдна история, нали, израствайки през 90-те в общи линии и знаете, тогава в България малко по-особени условия са. Не сме си мислили. Определено. Не сме си мислили за това какви, нали, екзотични професии като гейм дизайнери, креатив директори, гейм директор може да съществува. Не, той имаше 6 професии това време горе-долу. Да. В тая връзка по-скоро ми харесва той е поглед, който го има от една реч на Стив Джобс за свързването на точките.
за това, че всъщност може да се занимаваш с много произволно, на пръв поглед различни неща. И в крайна сметка всяко едно от тях те обогати по начин, който да те отведе, нали, до финалната ти дестинация, финалната ти крайна цел. И това може би смятам, че ми се е случило на мене в някаква степен. Аз се занимавам вече, в смисъл, в индустрията съм в момента от около 13-14 години, нещо такова. И просто го считам като някакъв естествен път, нали, търкунала се топката, mm-hmm. намерила най-низкото място, нали, си застанала там. Просто това беше... Сега, поглеждайки назад, не виждам как би могло да случи нещо по-различно. Това е изпълнението на мечтата. При теб как станаха нещата? Аз също започнах с каратека. Някъде в началото на 90-те, но истински преломният момент настъпи, беше 94-та, когато майка ми ме заведе един ден в офиса си и там играх Doom. Цял ден. Doom, окей. И, нали, че това бях играл някакви игри преди това, обаче да видя first person игра, където ти си героя си и се препокривате доста плътно. Е, това беше абсолютно преломен момент. Сега, аз реално никога също не съм си мислил, че ще се занимавам с гейм дизайн или дори изобщо в гейм индустрията. Макар че сещам, че примерно когато беше бума на книгите и игри, много се бях заребил и там съответно аз седнах, писах книги и игри с ученици, ги четяхме и ги играхме, беше доста забавно. После се занимавах с модване на StarCraft, на Heroes 3, тия класическите игри. Но доста по-късно вече бях в университета, когато всъщност се захванах с гейм индустрията и първо започнах като QA. Като тестер на игри в GameLoft, като прекарах няколко години преди да дойда в Crytek, което в последствие стана Creative Assembly София. И дори когато започнах, нали, не съм се надявал, че ще стана гейм дизайнер, ма виж ти. Тоест по стечение на обстоятелствата се оказа там. Да. Аз не съм почнал с каратека, а всъщност даже направо ти завиждам, когато майка ми ме водеше в нейния офис, на нейния компютър имаше само танкчета, Windows 9.5 най-вероятно е било, едни такива много изкъртени, една Формула 1, не знам дали сте я играли, от тия базовите игри, които са на стария Windows. Но пък по стечение на обстоятелствата един много симпатичен човечец, който още поправя компютрите на хората в квартала, бате Митко, отвори едно гаражче с един PlayStation и три компютъра и се оказа точно до кафенето, където майките ни се събираха, така че той успя с краш в интерес на истината и с PlayStation-а да ни зариби. После дойдоха Quake и разни такива неща и след това историята е... Моята история почти толкова хубава, колкото вашата, просто не кулминира в индустрията на гейм дизайн. Така че аз тайничко малко ви завиждам и в същото време ви се възхищавам за това, че вие сте изпълнили, така да се каже, детската мечта на огромна част от децата от 90-те години. Да, може би е така. Детската мечта да се занимаваш с игри, защото битове, нали, грешното схващане, че да се занимаваш с игри означава просто да играеш игри. Което не е точно така всъщност. Еми аз всъщност искам да ми разкажете точно за тази другата страна на заниманията с игри. Сега, Creative Assembly разработва Total War поредица, нали така? Да. Която е доста силно повлияна от историята. Меко казвам, тя е практически, това са исторически стратегически игри. Иска ли да разкажете малко повече за това какво е да работиш конкретно с така, матери, какво да работиш в гейминг индустрията? Тоест, ето, хората, нали, си представят, ако кажа някого, че работи в гейминг индустрията, примерно на баща ми, той ще каже, цъкши гричка цял ден, така ли? Но и това, той не е единица, не е изключение. Много хора не могат точно да си представят какво е това нещо. Та, как бихте го представили? Ами, тут най-дърварско такова представяне, за което аз мога да сетя, че, нали, той е като да разработваш всеки един софтуер, всяка една компютърна програма, нали, но тук разликата е, че тя трябва да бъде забавна, което като цяло повечето софтуери го нямат като изискване. Това е много съществена разлика. Да. Значи, в крайна сметка гейминга е ентертеймент, т.е. в развлекателната индустрията сме. Така че всичко, което правим, има... Се оценява, нали, през призмата не на утилитарното, до каква степен се изпълнява функцията бързо, ефективно и така нататък, а доколко е забавно. И това е много съществена разлика, защото тя се изразява всичко. В интерфейси, в графика, в въобще подхода към нещата. И че в крайна сметка тя трябва да носи определен род забавление.
Какво представлява работата по Creative, по Total War? Разбрахме преди 5 години. Creative Assembly София се формира като такова студио. Преди това беше Crytek Black Sea преди 5 години. И тогава директно скочихме на дълбокото с разработката на първия ни проект, на който едновременно учихме що е то средата за разработка, какви са методите и традициите на планирането и пайплайните за изработка. И едновременно с това и правяхме истински продукт, който след 6 или 9 месеца нещо такова видя бял свят. Толкова скоро? Да. Ами да, тогава това, което направихме, беше кампания за Rim 2, една от игрите от поредицата, последната по-голяма такава в поредицата преди фантастичните игри, защото поредицата в един момент бранчна и освен исторически придоби и фентази. Имаше Warhammer 40K, може би. Не. Или не, фентази Warhammer. Да. Okay. И последната всъщност голяма историческа Total War игра беше Rim 2 и ни дароха хората да казват, ето тук не бяхме напълно доволни как се получиха някои неща. Вижте, управете това и това. И ние, които нали, влизаме така в катедралата на поредицата, защото поредицата е на много стара. Тя започва с игра от 2000-та година. Сега сме 2022. Нали, тогава е било 2017. Значи това са били 17 години преди нас. Е съществувала поредицата и ние влизаме там и почваме да променяме, нали, да пренареждаме интериора. Малко особено. Чувството е особено. И всъщност подходът е такъв много с уважение. Нека да го кажем така, с уважение. Ние не отиваме там, за да им кажем на хората какво бъркат. Нали. Напротив, има изградена общност, изградени традиции и ние трябва да ги осмислим и да ги уважаваме в някаква степен. И едновременно с това все пак трябва да донесем някаква иновация, защото иначе ако не го направим, нали, какъв е смисъл? Нали, какво допринасяме? Ние в крайна сметка трябва да създадем някаква стойност. Разбира се, да. Така че това беше доста шантово изживяване, тези първи 6 до 9 месеца на първия ни проект. Тогава влезнахме в една поредица. Туше тогава беше лид на дизайн екипа. На Rise of the Republic, всъщност, което е следващото DLC. Така ли? Което направихме за Rim 2. А за Empire Divided още не? За Empire Divided още не, да. Значи още се формирахме като екипи, като въобще иерархия на студиото, кой какво трябва да прави и какво не, но нали, просто много неща едновременно се случваха. Не правихме просто игра, правихме и фирма. И с Empire Divided ни беше първата такава кампания за Rim 2. Защото допълнителният контент се дели на два вида. Фракция и кампания. Когато е фракция, мъничък брой фракции се добавят към вече съществуващите кампании или към главната съществуваща кампания, а пък кампанията е нещо, което дава все едно друг входна точка от историята към, грубо казано, епохата. Окей, можеш ли да ми дадеш така един ще пример? Пример. Значи, да, пример. Главната по-добре кампания на Rim 2, играта, започва някъде, мисля, че около там 2 века преди новата ера и по-нататък преминава през Цезар, Август и така близките императори. Empire Divided, която направихме, се занимава с кризата на трети век. Тя е трети век след новата ера. А пък Rise of the Republic се занимава с формирането на Римската република, която е четвърти век преди новата ера. Четвърти век, да. Тоест, някой диапазона на Rim 2 в случая го ударихме и двете крайни точки. Нали? С едния си проект най-късното нещо, след което вече буквално излиза в друга епоха. Започва Великото преселение на народите и вече има друга игра по темата. А пък с Rise of the Republic обратното върнахме се доколкото беше възможно назад в миналото и проследихме как от царство Рим става република. И това са кампании, три различни кампании. Главната кампания,
кризата на трети век, Empire Divided и Rise of the Republic. С три различни входни точки исторически. Окей. Okay. Казваш входни точки исторически и то действително така. Аз съм голям почитател на поредицата и огром част от детството ми е минало в часове, които са потопени там. Тоест, имам някаква идея за какво става дума. Въпросът е, че тогава, като дете, си представях, че просто тук някакви хора са седнали, нали, прочели са две книги и са направили някаква игра, която тотално не отговаря на действителността, сигурен съм. Ви трябва да работите не само с тази материя, която е забавна материя, ви трябва да работите и с нещо, което е съвсем реалистично, съвсем истинско. Ви трябва да работите с историята. И то още повече, нали, дори да има известни, как да кажа, дискусии по отношение на факти и събития, все пак има горе-долу един утвърден наратив в историята, който си е фиксиран. Mm-hmm. Как се справяте с това нещо? Тоест, подготовката ви всъщност да направите една такава историческа игра, какво включва? Ами, тук най-общо бих казал, че в самото начало те са няколко процеса, които текат паралелно. Единият е точно това да се опитаме да дефинираме някакъв период от историята, който да отговаря на нашите нужди. Ще ни правим Total War игра, което означава, че трябва да има някаква война там по това време. Нали? Налага се. Период на дълъг мир не е добра опция. Тоест, трябва да има различни фракции, които да воюват помежду си. В идеалния случай някакви персонажи ще са известни от тези фракции, нали? За да можем така, хората, играчите да се асоциират с тях, да им е интересно да се превъплатят в Цезар или в Наполеон. И след като успеем до някаква степен да си харесаме период, който да ни върши работа, след това вече започваме да проучваме различните исторически източници. Като той има там един, нали, процес на back and forth, защото първоначално, да речем, за Rise of the Republic, ние наистина мислихме да се захванем буквално с прехода от римските царе към първите консули. Окей. Тоест много отдавна. Това е доста стабилно. Да. Да. Но всъщност се оказа, че по това време на територията на Италия няма достатъчно фекшени, които да може да използваме. Аха. Достатъчно разнообразни. И затова отидохме в един малко по-късен период от 4 век. Това е там в Rise of the Republic. Разказваме историята за това как галското племе на Сеноните успява да превземе Рим и да го разграби. И, нали, там техният вожд Брен да каже на римляните, които са покорени, тежко на, да, на победените. Точно така. Точно така. И се спряхме на този исторически период, като първоначално мислихме да покажем римляните, естествено. Това е тази кампания, в която на римляните им е трудно, защото вместо те да мачкат, около тях има много врагове, които искат да ги смачкат. Естествено, искахме да покажем галите, съвсем наблизо до римляните са етруските, а играчите на Рим 2 доста време искаха така да имат достъп до тяхната цивилизация. А в последствие, когато започнахме да ресърчваме останалата част от историята на Италия по това време, се оказа, че всъщност на юг, където по това време има гръцки колонии, също е много, много интересно положението. Гърците, които са в Сиракуза по това време в Сицилия, се ръководят от един тиран, който се казва Дионис. Той воюва с Картаген. Паралелно с това се опитва да разпространи влиянието си в Гърция. Изобщо оказа се, че самият този период е много богат на различни такива фракции, които могат да ни дадат, нали, някакъв наратив, някаква кампания за играча, да му дадат, нали, юничета, играчките, с които ще се сражава на бойното поле. И изобщо те изглеждаха и се оказаха достатъчно разнообразни, за да може, нали, човек като си избере една фракция, с която да играе, да и усеща като различна от останалите фракции. Окей, okay. Да, това е важно, разбира се, за да има, нали, предпочитам да пробвам това, пък другото, пък да видя според стила ми на игра, кое най-много ми подхожда, а да е само според интересите, нали, т.е. по този начин стимулирате играчите да опитват различни работи. Значи и в Total War, като в кулинарията, най-добрата подправка е разнообразието. Аха. Да, точно, да не стане така, като Mortal Kombat, дето ги бъзикат с зелената нинджа и синята нинджа и жълта нинджа, които са достатъчно различни помежду си в интерес на истината и да. Но по отношение на историческите източници, сега си спомних, че за Rise of the Republic специално използвахме на Тит Ливи книгата Ab Urbe Condita, мисля. Не знам, не съм сигурен как беше, но то е ранната история на Рим и там доста първоначална информация взехме и след това не беше наистина основния източник, както примерно
за Троя, която направихме по-късно, Илиадата, естествено, и останалите да, части от епичния цикъл. Да, тук исках да обърна точно това внимание, защото първите ни проекти, които бяха в контекста, нали, на играта Рим 2, mm-hmm. се занимават с римската история, която е доста добре документирана и щателно изучена. Сега има, може би, бели петна, някой учен, може би, ще каже как щателно изучена, има още много, но в общата схема на нещата, сравнено, нали, с други тематики, които могат да се разгледат, римската история е така... педантично описана, категоризирана много... и така нататък. Всички, които сме работили с каквато да е информация, знаем как обича да богатство на материали класифицират. Там. Да. И всъщност се натъкнахме на големия проблем, нали? Ага. Когато се захванахме с правенето на играта Троя. Тя в някаква степен е продължение на тая мотивация да си зададем въпроса колко назад можем да стигнем, ага. ако ровим, нали, в историята. В кой момент... Да, даже в началото беше малко смешно, защото си мислехме, нали, окей, можем ли да направим игра за Рому и Рем? И отговорът беше, че не. Поне не и в рамките на Рим. Защото трябваше да сменим. Защото е просто различна епоха и трябва да се сменят толкова много неща, че си практически друга игра. И после казахме, добре, а не можем ли да вземем легендата и да проследим обратно през Рому и Рем, през Еней, да чак до Троянската война. И, нали, това е. Не, че е била това мотивацията, нали, но беше един начин да се мисли за нещата. Много готина връзка, все пак, в крайна сметка. Тук има един среден период, който не можем съвсем добре да го дефинираме и да го направим, но пък ще видим преди него дали няма нещо, което е... Вижте, тук е една много хубава Троянска война. И Троянската война се оказа всъщност много любопитен, как да кажа, звяр за опитомяване, защото макар че всеки знае за нея, никой не знае достатъчно за нея. Или всеки си мисли, че знае за нея, но не всеки знае едно и също. Всички са чували Троянската война, защото тя е, нали, културен феномен в основата на европейската цивилизация. Практически, малко или много. Да. Обаче всеки си има свое разбиране какво е най-важно в тази история. А пък за нас конкретно беше до голяма степен важно да запазим някаква историческа стойност на играта, която правим. Защото сега това е по-скоро персоналното ми виждане, но за мен винаги е било изключително приятно, като човек харесваше историята, да играя Total War игри. Една от причините, нали, да ми харесва да ги играя, е, че в тях има достатъчна доза историчност, че човек буквално може да научи нещо от тях. Нали? И това им дава стойност отвъд чисто и просто забавление. Нали? Което само по себе си също няма нищо лошо, разбира се. Но това е супер. И ако, да, добавената стойност, нали, е ако можем доста висока. Да запазим този компонент в формулата, ще е супер. И в Троянската война се оказа, че за да стигнем до някаква, каквато и да е историчност на тая тема, задълбахме сериозно в историята на нали, на самите открития, които са свързани с нея, които са малко каубойски, не знаем, Шлиман подхожда по един доста неправилен от нашата съвременна гледна точка на метод, нали? Но пък от друга страна успешен, защото преди него всички се смятали, че това е литературно произведение. Той открива фактически податките за това, че тази епоха и тези събития в някаква степен може би са съществували в някакъв вид. До каква степен точно и сега се спори. Което е любопитно. И всъщност попаднахме на една много подходяща книжка за събитията около Троянската война на световен така световно известен учен Ерик Койн, който така беше написал един праймер, една базова книжка по темата, за обобщаваща всичко, което човек трябва да знае като начална изходна позиция относно Троянската война, както и една друга много хубава негова творба, която е по-скоро за епохата, която се нарича 1177 преди новата ера. The Year of Civilization Collapse. Да. Нещо такова. И тя всъщност... Колапса на бронзовата епоха. Да, точно така. Тя се фокусира в по-голямата картинка. Идването на морските народи, колапса на различни цивилизации, които се случват горе-долу около времето преди, след, най-вероятно, Троянската война, ако тя била истинска. Нали, защото Троянската война може да се каже, че е епоха, а не е конкретно събитие.
И така, и това всъщност за нас беше много любопитно, защото от една страна открихме първо един свят, който, нали, света на бронзовата епоха, който е супер интересен и не е разкрит. От друга страна бяхме вече в малко бурно море. В смисъл, ако историята на Рим е един басейн, в който така уверено човек може да плува, нали, несигурността, която и съществува относно бронзовата епоха, са като в наистина едно бурно море, в което тук таме се виждат някакви хоризонти, някакви силуети, но си съществуват много различни противоречиви виждания. И всъщност историческите източници са, не съществуват. Има легендарни източници и артефакти. Такива археологически. И покрай тях, нали, вече се сглавят теории и картини. И това кой колко ще даде, как да кажа, ще даде ухо, ще даде смисъл на легендарните източници, зависи до голяма степен как ще се толкова историчността на тая епоха или не. А разчитате ли на конкретно някои тълкования? Тоест, така да се каже, вие сте в това бурно море, аз ви представям като, нали, мразени от Посейдон, Одисей, там след войната ви размахват на рамдясни. Коя е така вашата Атина, която все пак, нали, въпреки всичките премеждия, лобира за вас и се старае да ви заведе на правилното място, да ви върне обратно в спокойните обиталища на дома? Тоест, придържате ли се така към нещо? Примерно, ето, харесали сте този Клайн, казахте. Ерик Клайн? Ерик Клайн. Се хващате за нещо, което той предлага като идея, или тръгвате да търсите едно многообразие от предложения, избирате едно от тях и решавате, окей, това звучи като нещо. Защо ви питам този въпрос всъщност? Защото ви имате една идея, малко по-голяма свобода от един историк, който се опитва да предаде обективно събитията, нали така. И се надявам след малко да задълбая малко повече тая тема. Та в този смисъл, в този процес на гмуркане, насочвате се към един основен източник и работите на негова база, или изобщо какъв е ресурса ви, този research ресурс, който впрягате в началото? Ами, тук предвид, че сме, нали, сред бурното море, общо, търсиш да се докопеш до всяко нещо, което намериш, нали. И една така много сериозна спасителна лодка е факта, че имаме, нали, литературните произведения на Омир, които до голяма степен бяха вдъхновение. И то всъщност едно от най-яките неща, нали, които са ми се случвали, е когато четеш за бронзовата епоха, четеш и Илиадата и виждаш, че те всъщност се препокриват. Нали, Илиадата идва векове след времето, на когато е била Троянската война, но пак, нали, в Илиадата Одисей получава като подарък този шлем с обшит с гигантски зъби, да. И има такива шлемове намерени. Нали. Което означава, че двете неща са свързани по някакъв начин, нали, не може точно да се дефинира какъв е той, но... Но има връзка. Има връзка, има някаква истина си в двете. Тук по отношение на свободата, която имахме, и още в самото начало си зададохме един такъв сериозен въпрос. Добре, то е Илиадата все пак е свързана с гръцката митология, т.е. Дали не се опитаме да по някакъв начин да намерим точно този средния път между митичното и историческото. И това е нещо, което се опитахме да направим в основната кампания на играта, която, нали, този подход нарекохме Truth Behind the Myth. Там се опитахме да дадем обяснение за част от митовете, които има в гръцката митология, чрез различните инструменти, които играта ни предоставя. Така, например, нали, през бронзовата епоха не е било прието да яздиш коне. Тогава хората са ползвали колесници, в които са впрягали коне. Но за да обясним примерно мита за кентаврите, включихме в играта Unity, които са конници. Нормалните хора гледат на тях като на някакви... Това е нещо странно, там ще има някакъв човек върху коня. Точно е така. Но това са кентаврите, нали? В този опит да се обяснят митовете, те са просто диви племена, които могат да яздят коне. Нали? Да, това беше много особено. Ние имахме бесни спорове вътрешно в дизайна екипа, как да подходим към материята, които варираха, нали, от изцяло исторически подхождаме, само с артефактите, които са
от епохата до изцяло митологично. Mm-hmm. И тук също има няколко различни разклонения. Дали, примерно, просто ще адаптираме Илиарата като текст, точно както е, каквото пише в Илиарата, това правим и ние. Или дали ще подходим като ще адаптираме така по лоу фентази вариант на гръцката митология. Okay. Нали, където може да имаш 12 кентаври, нали, или 12 минотаври, както бихме го нарекли. И нали, в крайна сметка избрахме този подход, защото, нали, както си говорихме за това, че, нали, говори се в Илиадата за този шлем с бивни от Глиган и наистина има такъв артефакт. И те побиват едни такива тръпки, като го видиш това нещо. Нали? Когато четеш легендата и после нещо, което изглежда като някакъв странен детайл в нея, се оказва oddly specific. Нали? То всъщност се оказва изключително точно нещо и това те кара да, нали, да си потръпнеш и да си кажеш, абе, това има някаква ядка наистина там. Нали? Всъщност това усещане решихме, че е хубаво и че на него ще стъпим. Конкретно за това с кентаврите, нали, там е много тънък лед. Нали, можеш да направиш нещо гротесно, без да искаш. Така. Но, примерно, решихме, че да кажем, знаем, че това се е случило с конкистадорите в Мезоамерика, нали, когато стигат. Че известно време местните хора си ги мислили като за странни комбинации от човек и кон. Нали, и че това, макар че изглежда странно и леко глупаво дори от наша гледна точка, където тотално знам какво е човек, какво е кон и всичко станало, явно, нали, има свидетелства, че такъв тип мислене е валидно, нали, че се е случило реално. Така че не бих казал, че сме задълбали супер много с него, но има един много циничен начин, подход също бих казала, който е, кой подход ще направи игра? Нали? Защото това вече е много утилитарен подход по отношение на постигането на целта да имаме игра. Да, защото в крайна сметка, ако тръгнем по подхода, ами ние не знаем дали Троянската война се е случила, дали така. Нали, това игра не прави. Това в крайна сметка не прави юнити, не прави фракции и не прави конфликти, не прави личности. И всъщност подходихме към, нали, този микс, който ни дава флагманите, личностите от Илиарата, които са добре познати, ги слага в света на микенските гърци. И той, всъщност, те ни служат, те са като така наречените психопомпс. Нали, този елемент от митологията, който прави връзката между света на човека и света на отвъдното. Значи, те бяха това нещо, в смисъл, като чуеш Хектор, Парис, Ахил, нали, това са нещата, които познаваш, тези имена, и те те пренасят във времето на микенците, и там ние те чакаме с археологично достоверните си брони, с въоръжението и архитектурата на онова време, и те поемаме оттам нататък, даваме някакъв поглед към микенската епоха, който иначе реално не съществува. В смисъл, практически в тая епоха няма кой знае колко филми и игри правени. Така че това беше, нали, другото, как да кажа, другата добавена стойност, нещо, което си казваш, абе, това проект си заслужава, дори и само за да направим нещо, което не е много правено. То, и това криеше в себе си един риск, че, нали, хората, когато говорят, когато си говорим за Троянската война, хората си представят гръцките хоплити. С шлема, с перата, точно, с големия кръгъл щит и с копието. Мало, те в бронзовата епоха не се изглеждали така. Ще изглеждат по начин, който е по-скоро прилича на това, което, примерно, популярната култура си представят варвари. Мисля, едни големи шлемове с едни рога навсякъде, едни странни гребени, едни брони с високия кието тук. Но е много яко да можеш да направиш нещо, което е, нали, историческо достоверно. Не е познато, но ти казваш, ето, бронзовата епоха, нещата се изглеждали ето така. Това е. Тоест, вие си спряхте на нещо, което е по-вероятно да е било така, отколкото на това, което хората биха си представили, или на един, да, микс от две. Точно така. Ние избрахме в визията на играта да бъдем възможно най-исторически достоверни. Окей. Okay. А процесът по това всъщност как върви? Изследвате документи, илюстрации, археологически открития и така нататък, или? Общо взето, това е, нали, документи от това време останали почти няма. Тоест, четем анализите на други хора, примерно професор Коен със сигурност беше много полезен в това отношение с нещата, които е написал. Освен това, има
илюстрации, които по някакъв начин интерпретират това, което се вижда в останки на стенописи или на исторически находки. И също ние правим, нали, нашите артисти правят техни интерпретации на това как може да изглежда ето този шлем, от който са останали ето тези две парчета, нали? Как би седял той върху истински човек? Или ето тук тази рисунка на странен стик фигър. Как би изглеждало, ако приемаме, че тази върволица от Stick Figures от Микенската стена всъщност са войни? Това е абсолютно конкретен пример. Да. А имахме такъв случай, където значи много от историческите артефакти от времето са едни така не особено детайлни рисунки, които са малко line art върху парчета от керамика или нещо. Имахме един такъв случай, в който изглежда една шапка, която не знаехме в крайна сметка дали е космата или перната или нещо друго. И изглеждаше като някаква мека кожена шапка, леко наподобяваща бъдещите хоплитски шлемове, и нарисувана върху с, нали, въглен или там нещо, върху някакво парче керамика отчупено. Та беше много забавно. Интерпретирали сме поне два пъти в процеса на работата, поне 2-3 различни версии и придадохме. И те са много любопитни. Четем всъщност анализи на други хора как се интерпретират те артефакти. Имаше такъв един случай, един колега, нали, нашия всъщност студио менеджер, който беше отишъл по съвсем бизнес среща, не unrelated, нали, с креативния процес в Англия, и се върна с една маса книги от Британския музей, които ние ги изярвахме, нали, след това, за да може да видим точно така, нали, как се интерпретират тези неща, какви са материалите по темата. Всъщност това е един от, може би, най-забавните части на девелопмент процеса, на разработката на игри, на този тип игри конкретно, когато се запознаваш с изходния материал, нали, правиш ресърч. В нашия случай това е исторически ресърч. Ако беше фантастично, нали, произведението, щеше да е лора на съответното произведение. Но е много любопитно, защото всъщност се потапяш в един такъв смисъл, особено ако си такъв човек, да е, нали, дето обича да чете и обича историята. Нали, това е страхотно райско време, в което да четеш всякакви странни тълкования. И да, възползвахме се максимално от това, което имахме, нали, колеги, които са много изкушени от историята в самите те, и съответно ни помогнаха с... Ние имаме хора, които реално имат гръцки произход. Точно така. И също ни помагат. Просто това им е много близко на сърце и съответно, нали, ни помагат с това, което знаят по темата. Та, да, този... Много е важно и, нали, да стъпим на някакви... Решихме, че всъщност е много важно да стъпим на някаква историческа достоверност, защото после тълкованията, деца вика, може и да се моднат. Нали? Ние можем да направим една версия и хората да моднат друга. Да. Или както в последствие направихме, всъщност направихме тази платформа, да го наречем, която е основната кампания на играта, и после направихме два нови мода, които е съвсем исторически, в който, нали, изключихме всяко нещо, което изглежда по някакъв начин свръхестествено, и изцяло митологичен, нали, който пък добави хидри, минотаври, какво ли още не. Трое хидри, да. И направи да има... Защото всъщност в крайна сметка това е някакъв подход, който може би е културата на нашото студио, а именно ние не искаме да казваме на хората как да се забавляват. Ние искаме да им дадем играчките, площадката, и да ги оставим да се забавляват както на тях им е забавно. Който иска с лопатката, който иска с греблото, с кофичката и така. Да. Вие просто им давате възможност всеки да се забавлява по неговия начин. Аз както ви слушам, имам усещането, че абсолютно всички от менеджерски позиции до художници, илюстратори са абсолютно погълнати от този процес да абсорбират епохата, за която ще творите, което на мен звучи страхотно. В различна степен, но абсолютно е така. И се чудя дали това малко или много не ви кара, след това вие сбъдвайте още от мечтите ми, не ви кара да се чувствате като духовни наследници на Омир дори, имайки предвид, че неговото практически блок, което тук има някаква история, и аз тук малко ще интерпретирам някои неща и ще ви разкажа нещичко. Ами, да. И вие сте тако след него, нали? Пост Омир, Омир. Омир 2.0. Реално, аз си мисля, че Омир, нали, ако е живял наистина, аз приемам, че е живял
А ако някой му беше обяснил, ей, тук всичко точно след около 2800 години, е това, което ти тук не го разказваш, хората нямаш представа по какъв начин го интерпретират, ще направят видеоигра от него. Нали? Не знам, Омер, как би се почувствал. Но има нещо такова, да. Поне на мен така ми харесва да си мисля за себе си. Също аз ще призная, че Илиада, никога не съм ми харесвал в училище, беше нещо, което абсолютно никой не може да ми обясни защо какво ме е хубавото, защо му е ягода. Това продължава да се случва в училище. Подозирам, нали, няма да обвинявам образователна система, никога не би го направил, но факт е, че когато нали, започнах да чета Илиадата, когато се включих в проекта, трябваше да прочета три пъти, защото наистина много-много яка. Да. Е, тя наистина е страхотна. Аз бих посъветвал всеки един, който има каквито и да е спомени от училище, освен ако са хубави, да ги заличи, да я прочете поне още веднъж, за да види, че тази книга има място във всяка библиотека и трябва от време на време да се чете. Това нали, има, отваря една допирателна тема и аз няма да я отварям прекалено много, нали, защото не искам да се разводняваме, но това е допирателната тема за образованието и игрите. Защото наистина големият проблем на всичко, което изучаваме в училище е, че то е натрапено, нали? То е задължително. Това не е нещо, което ти сам си избрал. И всъщност нали, то няма как да не бъде посрещнато по друг начин, освен на нощ и с съпротива. Докато когато се влезеш да играеш някаква игра или да четеш книга или там каквото се занимаваш за любопит, нали, в свободното си време, цялото ти отношение е друго. Ти влизаш с отворено съзнание, с ясното идея, че това ти е било любопитно. Даже ти просто следваш любопитството си. И тогава наистина Илиада изведнъж разцъфва. Нали? Защото това не е защо чета това нещо по дяволите. Какво е Агамемнон? То е супер яко. И проблема е, и всъщност това нали, е в някаква степен много малка, но съществена някаква роля на игрите. Нали? Че те могат да бъдат проводник на научаване, особено когато с историческа тематика, но научаване на нещо, да бъдат полезни от тази гледна точка, стига да бъдат в някаква степен достоверни, в някаква степен верни с това, което е било исторически, да не подвеждат. Нали, да не създават грешни представи. Тинейджерите са доста критични, аз го казвам като учител, нали, наистина те са доста критични към това нещо и ако видят това тук ми се вижда много неправдоподобно, що е тук, е така само напук, нали, както е бунта срещу учителите, би бил и бунта срещу разработчиците на определени игри. Тук нещо ме лъжат, нали, що не са честни, къде е честността в цялото нещо. Аз съм имал превъзходни учители по история, между другото, цял живот, от първи клас, докато завърших гимназията, след това не съм учил история, в университета имаше един курс по история на българската държава и правото, който беше пократителен. Все още се чете в първи курс, но той е така преход от историята, която си учил в 12-ти клас към света на правото, но най-лоша история, която съм учил практически била там. Обаче видеоигрите, историческите, които съм играл, винаги са били много по-решаващ фактор, въпреки страхотните ми учители. Примерно Total War поредицата, да речем, там имаше някои други, Caesar, имаше една, три и така нататък. Без че не дали цивилизационна игра или военна игра, или да, ако беше такова Ancient Egypt Tycoon, нали, правителки, пирамиди и сфинксове и някакви хора да се разхождат, пак щеше да е много по-готино, защото наистина това, което казвате, вие с любов, реално играйки игрите, се впускате. Всеки един, който се зареби по някоя така игра, иска да научи повече, иска да прочете. Абе, то дали наистина е съществувало, наистина ли ги е правил тия неща, явиш колко готино са го направили. И дай Боже, нали, ще взема да прочета Илиадата още веднъж. Най-добре. Представете си дори нали, какви спомени носят учениците от Илиада, а даже не ни карат в училище да четем втората книга. Мисля, че втората книга беше Изборяването на корабите. Което, като ми казахте, мислехме си дали да пренесем нали, Илиадата в игра и си казвам, как би щеш да изглежда втората книга в игра? За нас Изборяването на корабите беше супер. Много ценно. Е, много ценно. Наистина е много як. Не, тя, аз си писам за вас и какъв източник на информация. От ентертеймент гледна точка това се четеш телефонния указател, но от наша гледна точка това са фракции и имена, кой откъде е дошъл, с какви сили е дошъл, за да може да си представим колко е голяма всъщност съответната фракция. Точно, и беше страхотно. А иначе това с играта, нали, тя просто те увлича и създава, при ние сме виждали бесни спорове на фенове за това колко е верно нещо, което сме направили помежду им и с нас. И сме правили патч на сандали. Римски сандали, правихме, които не са от правилната епоха и трябва да ги фиксираме малко и едни шлемове също трябваше да оправяме така. Как са могли те да включат тази броня
за игра, която се развива през 270-та след Христа, след като първата такава броня е датирана на 285-та. Да, ето тук. Определено го пропуснах. Но това е много готин фидбек, който идва и който помага да го оправите това нещо, защото пачовете, примерно на книги, които са издадени вътре, макар са много по-трудни. Нали, там второ преработено издание, първото все пак има някакъв тираж, който нали, ще остави за много хора единствено впечатление, докато това е още едно от яките неща на гейминг индустрията, че добър ден, тук пуснахме един пач, който не само разширихме, нали, съдържанието ми, поуправихме някои неща. И тия детайли на много хора обягват, но на хората, на които не обягват, прави превъзходно впечатление това, че някой каза: о, виж, погрижили се за сандалите. Точно така. Точно така. Сандалите са правилните сандали. Та, играта всъщност най-хубавото нещо, което играта дава, когато не просто играеш, когато учиш с нея, че ти участваш в цялото нещо. Ти си един от тях. Ти си, да речем, Агамемнон или си Цезар и можеш да, специално в Total War, можеш да си тестваш, както споменахме по-рано, разни алтернативни сценарии. Какво би станало, ако картагенците победят римляните? И разни такива неща. Да, аз бих казал, че те наистина те поставят в обувките на съответния човек в някаква степен и ти помагат да го разбереш времето, нали, епохата, ако е добре моделирана с системите на играта. По-добре е, отколкото всеки учебник, в който просто четеш текст, нали, и зазубриш материал. Защото някак си те поставя играта пред най-различни ситуации. Сега аз тук ще дам пример с една не наша игра, но буквално играехме Crusader Kings 3 наскоро. И покрай това нещо, в последствие гледаме филми, говорим си за история и си даваш сметка, че гледната точка, нали, на един участник в тази игра, на един малък богородник, който се бори в широкия свят, нали, за място под слънцето, всъщност си дава по-ясна перспектива за времето, отколкото всички учебници по история, нали, които просто са редица от факти. Защото ти всъщност разбираш системите, които работят в това време и важността на съюзите, наследствата, родовите връзки, икономиката, войната, нали, всички тези неща, ако са добре моделирани, те карат, нали, да разбереш по-добре времето. Аз мисля, че примерно Рим или Шогун са точно такива игрите, ти дават някакъв поглед. Той никога не е пълноценен, нали? От гледна точка на един историк, нали, има много какво да се добави и много какво да се подобри по системите. Обаче те ти дават достатъчно, нали, ядката, същественото, един филтър, добър филтър на най-важното. Така че в крайна сметка да се потопиш в епохата и да осмислиш от своята си гледна точка, поставяйки се на място на някой участник в нея. Всъщност това е историята, красиво разказана и с твое участие. Точно така. Практически това ти казвам. Ела, заповядай, ти ще разказваш тази история, ще си участник, ще ти случват гадни неща, ако е Crusader King специално. и ти можеш да правиш гадни неща. Да, и ти можеш да правиш гадни, всичко е страхотно. Може да правиш хубави неща и да ти случват понякога дори хубави неща, но понякога, нали, нека да е умерен. Аз си мисля, че това е много съществена разлика на игрите спрямо другите видове изкуства, която такава, ако трябва да сме леко високопарни, ще сравня с в Древна Гърция, а театъра и Дионисиите, примерно някакво шествие. В единия случай имаш публика, пред която има изпълнение, направено от професионалисти, и тя публиката пасивно го поглъща. Нали, това е изпълнение. Публиката не участва, тя просто участва само приемайки информацията, която ѝ се предлага. В другия случай такъв тип народни, нали, фестивали, игри, нали, в които всъщност всички малко или много поемат ролята, нали, на някаква роля в фестивала. Е точно интерактивното изкуство. Може би имаме се едно от двата праисточника, на единия род изкуство и на другия род изкуство. Играта по-скоро е близка до хорото, отколкото до операта. Нали? Защото до това, където хората сами участват вътре и заедно с останалите, вместо до това, където са публика и на тях. И то може да има някакво, нали. Аз не бих ги сложила иерархично, нали? В смисъл, някой веднага би тръгнал да търси кое е по-високото изкуство и така нататък, но същественото на това да си въвлечен в действието, да е интерактивно, е, че
автоматично собственото ти съзнание е повече по-увлечено и по-инвестирано в това, което се случва. Така че всъщност е много хубав проводник наистина тогава за учене, защото вниманието ти е там. Вниманието ти е уловено. Повече от това не може буквално да бъде. Няма да ти доскоче или нещо от сорта. От там нататък каквото канала е отворен за комуникация, сега е момента, нали, да се предава информация. Да. Всъщност, мен ми е интересно вашия опит от вашата страна, защото на мен нещата ми изглеждат по един начин, но аз не съм толкова в света на видеоигрите в ден днешен, колкото бях преди, в интерес на истината. Успяхме ли да убедим най-после хората, че това е една подходяща медия за разказване на истории? Тоест, успяхме ли да убедим хората, че наративите в видеоигрите са не по-лоши от наративите, които има в книгите, в филмите и така нататък? Защото моите наблюдения, вече като по-скоро възприемащ, аз за разлика от вас не съм си избъднал тази детска мечта да работя, нали, в индустрията. Аз като възприемащ имам усещането, че в един момент все повече и повече хора започнаха да играят игри, не само да играят игри, но и да оценяват това, че игрите все повече и повече приличат на едни много добре разказани истории, в които ти участваш. Нали? То не е просто цъкане на бутони и виж, тук направих нещо много готино. То е наистина една инвестиция не само на времето, инвестиция на личността вътре в рамките на една историята. Мислите ли, че, така да се каже, видеоигрите успяха да се надигнат като един от, не знам, една от водещите медии, може би наративни, изобщо, които ни обграждат? Като цяло, дори да не сме на 100%, със сигурност вече са достатъчно популярни, вече са достатъчно приети от все повече и повече хора, от най-различни възрастови групи. Така че, да, за мен е, може би, първият момент, в който ми стана ясно, че е общото. Победили сме, игрите вече са приети, е когато съвсем случайно пуснах веднъж телевизията, беше преди година или две, точно по канал едно. Аз по принцип телевизия не гледам, нали, но случва се, трябва да пусне. И имаше реклама на видеоигра. И си казах, вау. Okay. В телевизията сме. Значи, нали, тя не беше Total War, естествено, но дори не си спомня какво беше играта, но много ме впечатли това тогава, че, нали, явно до там е стигнала. И те стават наистина все по-достъпни, тъй като най-малкото всеки има телефон, да, казват Blizzard. И не е никакъв проблем да играеш игра. За много, за кратко, играта може да има история, може да няма история, имат всякакви игри. На практика в момента живеем в такова време, че колкото хора има, толкова и видове игри има. Да, то освен всичко друго, самата идея за игровизация, геймификейшн и така нататък, то просто влезе в почти всяка сфера. Точно така. Живот, нали, споменахме образованието, ето аз се занимавам с образование. Един от най-хубавите проекти, които учениците ми някога са правили, бяха в часовете по логика. Аз преподавам философия и на мен ми се е паднала тази част, която е логика. Та по логика ги заставих, защото аз съм фен на книгите и игри, да си измислят книга и игра. И се оказа, че от всичките проекти бяха 4 алтернативни проекти, един от които е книги и игри. Не е нужда да го правите това нещо. По-голяма част от хората избираха това и по-голяма част от хората се забавляваха страшно много с това. И аз се забавлявах като проверяващ домашната им работа. Тоест, аз изведнъж играя една игра, която трябва да оценя горе-долу колко добре логически е напасната спрямо това, което ние сме изучавали. Да кажа, вижте, тук къде имате пропуск и може да го оправите. Нали? Книгите и игри едно време не непременно се подчиняваха на тази идея, защото не са били домашно в часовете по философия. Нали, там имаше, избираш нещо и то довежда до един абсолютно рандъм ефект. Понякога, което също е различен вид забавно, нали? Така, там, да. Имаш ли кодова дума, не знам, там, царевица, нали? Изведнъж отваряш на някакъв епизод, в който се самоубиваш по грандиозен начин, без изобщо да разбереш защо се е случило това нещо. Това е много, много важно за игрите, по принцип, че те носят със себе си една така ритуалност. Първо, ако обявиш, ето, сега тук ще играем. Общо, ето, може би няма дори толкова значение какво следва след това. Ако хората имат този контекст и ги казват, окей, от тук нататък ние играем, по някакъв начин има едно пространство, което е отделено за играта, защото примерно в този случай, предполагам, събират се някакви хора, мислят заедно това, което трябва да се случи. След това ти като човек, който играе, хващаш готовия продюснат от тях, нали, игрови продукт и го играеш. Самия него, т.е. ти си в един друг свят. Така че, да.
Да, точно така. Играта в крайна сметка е едно такова... То, между другото, това е малко критика на геймификацията, защото... Защото е хубаво да съществуват отделено тези пространства, нали, на реалния живот и на играта. И да не се смесват, защото тогава и двете губят малко от същността си. Играта е онова пространство, в което, като кажем, че това е игра, това, което правим в момента е игра, тя веднага става по-леко му е на човек да участва, защото казвам, това не е наистина, всичко е наред. Нали? Аз мога да се объркам, мога да се забавлявам, нали, смисъл, любопитно е. Забавлението е, как да кажа, има предикатното е там, в смисъл, очаква се, че съществува, че ще има някакво забавление в цялото нещо. И тогава човек е някакси по-склонен да прави каквото би правил. И нали, това е много хубав психологически момент и не случайно геймификация точно това се опитва да постига. Но, примерно, аз съм го виждал от обратната страна, където, да кажем, игрите стават професия, нали? Има го този момент, в който, примерно, и спортовете, да кажем, го довеждат. Или пък, нали, нямам предвид правенето на игри като професия, играенето на игри като професия. Или, примерно, наскоро, така, нашумялите опити да се направят игри, които играеш и печелиш. В смисъл, pay-to-earn игри. Play-to-earn. Нещо такова игри, които почват да размиват точно този момент, в който нали, играта всъщност е онова пространство, в което си друг човек и се успокояваш и мозъкът ти нали, излиза от ежедневието и влиза в играта. Терапевтичната роля. И то всъщност е подходящ. Да, точно така. Тя е наистина някаква, има психологически аспект, който е важно да се запази точно такъв. В момента, в който ти играеш за да печелиш отново и просто е друг вид работа, това, което правиш, се губи нещо нали, от магията на играта и може би сега вече различни хора ще го оценят различно, но за мен примерно се губи твърде много и аз не бих го жертвала. Бих искал игрите да си игри. Да, но е точно това, което каза Тоше, нали, че в крайна сметка игрите са едно различно ритуално пространство. И това е магическо пространство, нали, в което можеш да правиш интересни неща. Така, обявиш ли каузата играем сега, хоп, влизате в един специален режим, който е... Различен от дефолтния режим, от нормалния режим. Обикновено е по-яко там. Тук сме на едно мнение. Надявам се да убедим и повече хора, че това е така. Ами, добре, остана ли нещо интересно, което всъщност не успяхте да разкажете по процеса на създаване на игри, как е обвързан с историята, как се чувствате като господари на алтернативната история? Хубаво ли е чувството да допуснете, че тук при нас нали, Хектор ще обикаля три пъти, обаче този път той ще бъде от другата страна на колесницата нали, и ще върза Лахил отзад да му показва стените. Най-предизвикателното, най-трудното нещо беше, точно това си го говорихме по-ново време, ние всяко един от героите, който участва в играта, трябва да може да си го представим победител. Нали? Трябва да може да си го представим водещ нали, от неговата гледна точка. И най-трудното беше да си представим Парис като положителен герой. Нали? Като някой, това като цяло е доста трудно в интерес на истината. И си беше много тегаво, защото ние всъщност ние трябва да кажем, Парис е герой, който може да избере, трябва да може да победи. И той не трябва да... Нали, играча не може да се чувства като Парис от Илиара. Не може да бъде този събирателен образ нали, на лоши черти. Нали, той трябва всъщност да бъде пречупен по такъв начин, че хем да е достоверен, нали, пък не може да е тотално измислен герой, хем в някакъв степен така да го пречупиш нещата, че от негова гледна точка да е бил прав през цялото време и нещата да са стекли както той трябва, нали, както той ги вижда и това е правилното и ти побеждава. Нали. Това със сигурност беше трудно. Той е по принцип да обърнеш целия наратив, така че окей, ако играеш с някой от ахейците нали, в Троя, съвсем логично нападаш, отиваш, опитваш се да превземеш Троя. Нали. Въпрос на чест. Точно така. И ти си, нали, за играча е интересно да ходи някъде да напада. Да. Нали, за играча обикновено не е интересно някой да дойде да почне да го бие. Съответно ми, окей ли е троянците да го направят това? И да се вдигнат и да отидат и да започнат да пречкосват Гърция. И в крайна сметка стигнахме до извода, че да, окей, добре, че нали стигнахме до този извод. Взехме Елена, сега може да продължим да взимаме неща от там. Да, абсолютно. Гледа ги да се слави. И там постепенно си зададохме въпроса, добре, ми той Ахил трябва ли да е...
може да играеш като Ахил, който е ренегат и се обръща срещу гърците и всъщност на страната на троянците. И решихме, че това може да се случи. Макар че е доста сложно в момента. Но е възможно. Баланса, но е възможно, да. Но early game ще е доста труден за един такъв Ахил. Не бих казал, че въобще се чувстваме господари на каквото и да било било той на алтернативната история. Защото всъщност и ние се борим, нали, с историята и с всичките импликации на това, което правим. Но пък е... В смисъл, процесът е интересен със сигурност и е много хубаво да видим, когато виждаш резултатите в някакъв степен. Нали, то може... Резултатите са нощ с звездрията, те могат да бъдат и мотивиращи, и демотивиращи, но примерно, ето така, този... един интересен анекдот. Четем си ние книжката на Ерик Клайн, базираме си някакви ресърчи на нея, излиза играта и виждаме в Twitter Ерик Клайн, който пише: Троя е излезнала, много яко. И са тази игра много близко до някои неща, които, нали, са верни за епохата, примерно. Е, супер яко. Се свързахме с него. И му писахме и той откликна човека и си направихме една среща след релиза на играта, в която, нали, подарихме му играта, разбира се, и така нататък, но въпросът беше, така си поговорихме, малко си нърдаутнахме, нали, на тема Bronze Age и Троя и разни други неща. И беше супер. И човека наистина виждаше точно такива детайли като сандалите, нали, той човек, който ще ги оцени. И беше много приятно, че в крайна сметка виждаш точно така това, което си правил, как откликва в някакви хора, особено пак такива хора, които си ги имал за абсолютно някаква светиня, абстрактна почти, нали, някакъв световен учен в темата. Те са така Омир? След него Ерик Клайн директно веднага. Нали, линията на наследяване, там духовното наследство е пряка просто. И беше много яко това, че се случи и установихме, че всъщност такива работи може да правим в бъдеще, нали, смисъл да се срещаме с световно известни учени, да ги питаме предварително, нали, смисъл какво мислят за определени неща, които правим и така да се съветваме с тях. Мога само да ви пожелая това да се случва все по-често и по-често нататък. И в тази връзка за финал, кажете ми, можем ли да очакваме нещо готино, историческо, може би, на хоризонта, доколкото можете да ми кажете, защото знам, имам приятели, които са ви даже колеги в Creative Assembly, които стриктно казват, нали, тук има една линия, която никога не може да пресечем. Така може да кажем, да, ще има нещо, но до там. Чакаме ли някой голям исторически бъдещ хит относително скоро? Да, аз бих казал, че чакаме. Въпросът е, че не знам какво точно разбираш под скоро, нали? Да. Времето е химера. Да. Точно така е. Вече идваме в моето поле на философията, където можем да се разбираме още по-добре. Не, със сигурност работим върху проекти. Както казах, аз като креатив директор, защото говоря за множество число, значи даже работим върху повече от един. Хинтове на всякъде. Да. И разбира се, някои от тях ще излезат по-рано, от други по-късно. Та, със сигурност работим върху Total War проекти. Това може да се каже. Total War е нещо, което ни е близко на сърцето. Няма причина да не работим върху Total War проекти. Повече за сега не можем да разкрием, но... Но следим и чакаме, нали така? Да. При първа възможност с удоволствие ще разкрием всичко възможно. Тогава ще дойдете в подкаста Интералия, където ще си поговорим само на микрофони, може да не е на видео, но е така, пак. Супер! Малко повече за игрите, историята, наративите и всички тия неща. Благодаря ви, че бяхте гости на Рацио ДНК и до скорошни срещи. Надявам се също повече. И аз благодаря. Благодаря, беше много приятно. Проектът се осъществява с подкрепата на столична програма Култура. За да не пропускате нищо от това, което правим, последвайте ни в социалните мрежи. А ако искате да ни подкрепите, можете да го направите на RatioBG/Support.